На 25 май в Будапеща тържествено бе открит българско-културно-образователен център. Строителството и оборудването на това модерно средище за българското национално мълцинство в Унгария бе финансирано от двете държави. Като от българска страна, идеята, политическото решение, осигуряването на бюджет и контрола по спазване на срокове се осъществи най-вече с усилията на бившия вице-премьер Валери Симеонов. Той е бе скъп гост на тържеството на нашенците в Унгария, които са над 6000 души. Валери Симеонов дари на центъра голяма икона на Свети Иван Рилски, патрон на центъра, както и бюстове на Левски, Ботев, Вазов и Дебелянов. Симеонов бе инициатор като заместник-председател на Народното събрание за обявяването на 21 октомври, деня на свети Иван Рилски, за ден на българо-унгарското приятелство. След официалните речи на президентите на двете държави, фолклорни състави вдигнаха още повече настроението на събралите се наши сънародници.